Гръмна е една от основните бухалки на Борисов и Пеевски. Съда на Европейския съюз се произнесе, че инспекторат към Висшия съдебен съвет е нелегитимен, тъй като е с изтекал мандат и не може да води дисциплинарни проверки срещу магистрати, камо ли да определя техните нравствени или морални или етични качества. С думи по-прости казано, примката, която контролираше досега съдии, прокурори и следователи да слушат и изпълняват, рязко се отхлаби. И тъй като в парламента няма мнозинство от 2/3, което да гласува избор на нови членове, ситуацията изглежда патова. Разбира се, всичко ще легне върху морала, коража и решителността на магистратите да скъсат с оковите на страха. В тази посока ГЕРБ загуби мащабно влияние и в Европейския съюз, след като Мария Габриел не беше преизбрана за заместник-председател на ЕНП. И в допълнение, нежеланието на Тръмп младши да се среща с когото и да било, някак си очертаха картината, че политическият ни елит на прехода май е изцяло международно изолиран. Просто няма с кого да си говорят. Дори и безумните опити за подпомагане на Украйна и заставане зад Зеленски се сгромолясаха на пух и прах, след като Тръмп подписа сделката с Зеленски и му взе не само природните богатства, ами цялостното възстановяване на Украйна, без въобще да се допита до розово-либералните лидери на Европа, които май бяха останали единствените приятели на Борисов. Иска ми се да мисля, че има една искрица надежда за едно по-добро усещане за справедливост. Но дали и до няма, новините все пак звучат добре.